Как да разбереш дали мъжът ти изневерява? Как да разбера? За да я спечеля, трябва да ослабна малко повече съм пишил програми. Абе, ще стана фиданка, бе! Хубаво, аре! И на здраве! Как да разбереш дали мъжът ти изневерява? Как да разбера? Първа точка. Ако мъжът ти ти изневерява, той спира да прави планове за бъдещето ви. Ако се отвори тема за това, той се опитва да я избегне. Добро утро, биби. Добро утро, скъпо. Като гледам, добре си се наспал. О, да, много добре ми дойде. Абе, да те питам, искаш ли да ходим на гости у мама на 5 септември 2027? 2027 ли? Каква е тази дата, бе? Защо? Какво има на датата? Какви глупости ми говориш? Глупости ти говоря. Ами да, човек, един ден съм вкъщи и искам да се почина, ти ме говориш някакви глупости. Полудя ли? Аз да полудявам. Това са планове за бъдещето ни. Какво лошо има? Ясно. Добре. Ми явно се спада на криво. Оставям те малко да се почнеш. Ето, точно съвпада с първа точка. Ами да, брат, да. И трябва да ослабна малко, за да я спечеля. Малко съм повече с килограмите сега. Ама ще стана фиданка, ще видите и ще я спечеля. Направо всички ще се пукат. Започва да се грижа за външния си вид. И втора точка съвпада. Еми, да, да. Малко време остана до маратона, ама аз бързо ще влизам във форма. И ще спечеля тази купа. Направо ще видите. Фиданка ще стана. Ти какво правиш друго, бе? Какво правиш жена ти? Йо! Тук съм! Къде си? Да-да! За теб! Благодаря! Ето, ви сега идвам. Правим ви изненадващи жестове и ви подряват цветя без причина. И трите съвпадат. Той май наистина ми изневерява. Господине! Да? Специален букет за вас, последна бройка. Давам ви го за вас, за един лев. Един лев ли? Един лев, за работа с нас. А, добре бе, чакай бе. От тази моята жена направо постоянно ми ядеше главата, че не я купувам светя. Да, да. Левче, а? Левче, лев. Хей, добра, ето заповядай. Благодаря ай, много. Добра, и аз те благодаря. Айде. Живи здраво. Айде. Мерси. Айде. Иве, той ми изневерява. Е, как разбрах. Подарява ми цветя, е така, без повод. Изведнъж започна да се грижи много за външния си вид и изобщо не иска да прави планове за бъдещето ни. И не знам какво да правя. Айде ще ти звъна после, че идва. Айде. С кого говориш? С Ива. Женски работи. Айде да е. Айде заспивай. Еми на мен не ми се спи. Еми на мен ми се спи. Е, айде. Боли ме главата. Да ти може жена главата. Стига си делегарно, заспивай. Добре. Бебе. Какво ти имаме? Нищо.
Какво правиш? Играех се на телефона, някакви игрички. Я покажи каква играе това, да видя и аз. Глупости някакви игрички там. Тим да ти сипя една бира. И не знам вече какво да правя, дали да не му кажа, че знам. Просто толкова е тъпо всичко и толкова съм изнервена, че... Айде да се сваряме вече, он дори идва. Чао, чао. Мандаринка? Брат, тя ме изневерява, човек. И как разбрах? Ми тя постоянно се супи, постоянно се заезда с мене. Той и в леглото направо се дърпа. Повече от един месец не съм я докоснал. Говори с някои хора, скришно развръща, като ме вижда веднага затваря. Човек, добре, че те послушах и се раздърх от тази невярна жена. Направо... на здраве! И на здраве, отърваса! Свобода, направо! Да. Много се радвам. Я да видим сега във Фейсбук какви нови жени има. 4 години бях извън пазара. Някоя Анита. Не е лошо, да? Да. Ама виж, как е? Да? Ове. Ще се пукате от... от пук. Какво трябваше? Какво криеш? Така. Офайде, ще затварям, че Иван уридва. Дай пак ще изня. Много ми става смешно, не знам. Айде, Иве, затварям, че чу на уридва, после ще извън. Аз не мога да идвам. Няма ще не ми минат. Не знам, че е. Дай след малко да го си намам. Това да си намаме след малко.